Здравейте, драги приятели! Аз съм Ян Мърнов от forsales.bg и днес съм тук, за да ви представя, да, тази е думата, която търсих, да ви представя един инструмент, който не очаквате да изглежда така. Става въпрос за един трион. И да, тук имам един вентовер, защото няма да ви демонстрирам как работи вентоверите, а по-скоро как работи триона, защото това е триона. Много интересна джаджа, не е предвидена за, как да кажа, може би постоянна или ежедневна употреба, защото не знам доколко би било практично, но така като гледам, това е всичко, което е вътре, така като гледам, конструкцията си е доста добра. Всъщност може и да си върна думите назад. Така, какво правим тук? Имаме дръжка. Ето тук я завъртаме. Така. Добре. И тук имаме нещо, което... О, вижте какво прави. Въртим го и то се движи нагоре и надолу. Добре. Нека сложим едно трионче. Трионче, това си сериозен трион. Ето, вижте, интересното е, че ви показвам тези неща без да съм, как да кажа, експерт, което показва колко трудно или лесно е всъщност да използвате нещо такова. Момент, не съм го кликнал. Като върти винтоверта, всъщност ще движи триона. Ярвам как става. Значи аз трябва да махна цялата тази част. Това е ефтин винтоверт, който обаче е възможно да свърши работа. Но няма високи обороти, така че, нали, имайте предвид, че ако вие имате дрелка винтоверт с високи... Оха! С високи обороти, ефектът ще бъде още по-добър. Така, добре. Идеята е следната. Да, с високи обороти това направо би разцепил. Въпреки че е така, интересното е, че можете да си кривите, как да кажа, дръжката, както ви е най-удобно, но реално с нея насочвате и самия трион. Ще я да кажа, дайте да го пробваме, ама тая маса ще ми трябва и утре. Така че няма да го пробваме как реже, но конструкцията изглежда стабилна. Между другото, от другата страна имаме също дръжка, за да резба за дръжката, така че можем и от другата страна да я сложим. Определено виждам, че това би рязало. Това определено би рязало добре. А ако имате дрелка с високи обороти, тогава вече може би се връщам думите назад и това, което казах, че може би не е добра идея за ежедневна употреба, а всъщност може и да е. Сега, каква е идеята? Ето така мога да го сложа и да започна да режа. Защото тези плоскости всъщност прави така, че да прилегне абсолютно вертикално. Като острието може да се обърне точно обратно, така че зависи как искате да режете. Не съм майстор, така че предполагам, че има някакво значение. Но ето, може да е бавно. Може и да е бързо. Ще я казвам, може и наобратно. Да, може наобратно, но реално няма никаква разлика за триона, понеже той се движи напред и назад. Не мога да повярвам колко просто устройство, а всъщност каква работа може да не свърши. Смятам, че заради начина, по който се предава въртеливото движение, бихме имали напълно нормална мощност, но ако имате мощна дрелка, тогава вече това си е напълно сериозен трион. Ето, обърнете внимание, това идва с голямо острие, с големи зъби, предполагам за дърво. Идва с ножовка за метал и по-малко острие с по-малки зъби за дърво. Така че можем и метал да режем. Смяната на остриетата се оказа, че е по-лесна, отколкото аз предполагах. Не излиза. Когато веднъж сме го сложили, повече не мърда, докато не го отключим от тук. А то не е с резба, което е много яко. Ето една ножовка, с която можем да режем ето така. Идем и да срежа нещо. Тук имам разни компютърни части, които са метални, така и така сме сложили ножовката. Мога да пробвам да срежа нещо. Не знам с тези обороти дали ще се получи добре, но със сигурност ще направим шум. Вау! Естествено нямам подходяща маса, нямам това, нямам онова, но все пак да пробваме.
нямам правилния захват просто. Ето тук би ми дошло добре да е от другата страна самата дръжка. Естествено, човек, който ще прави нещо такова, той ще си има и маса, менгеме и всичко необходимо. Аз просто абсолютно импровизирам. Правих разрез в доста дебело алминий. Мисля, че е алминий това. Не знам дали може да видите разреза. Фокусирай, да. Ето това го направих току-що. Доста чист разрез, но определено ако имаме по-високи обороти, ще е по-лесно. И ако имаме подходяща маса и менгеме и всичко необходимо, да. Но това нещо може да свърши много добра работа, защото иначе трябва да имате отделен инструмент, а това нещо, вижте къде влиза. Ей, това е всичко. И съм почти убеден, че можете, всъщност не, убеден съм, че можете да си вземете други остриета и да ги сменяте, и да ги слагате, и каквото си прецените. Аз малко се изненадах от това колко добре всъщност го сряза с тези бавни обороти, колко добре сряза алуминия. Като захапа веднъж, много странна работа, много съм изненадан, много добре се справи, уникално. Е, драги приятели, имате си три остриета с самия трион, дръжка и става на практика на която и да е бор машина или винтоверт, защото просто това нещичко, ето, си влиза тук. Няма нужда от специална приставка. Те са в принцип тройни и тук е тройно, така че това е нещо супер универсално. Аз не знам дали да не си го задържа за себе си. Добре, ако и на вас ви е харесало или ви се струва, че може да ви свърши работа, било то за дърво или за метал, можете да се окупите. И всъщност не ми дава шефа да казвам цени, ама само ще ви кажа, че струва много малко пари. Наистина много е ефтино, а конструкцията си е напълно нормална и здрава като на инструмент. Просто е някаква механика вътре, нищо особено, затова е толкова ефтино, но реално може да свърши доста добра работа за някаква ситуация. Дърво да режете, метал да режете, все става. Ако искате да си го вземете, много е простичко. Отворете описанието под това видео, там ще намерите линк към продукта в сайта ни forsales.bg, откъдето можете да го закупите. Просто кликнете на този линк, ще ви се отвори сайта, можете да видите актуалната цена. Няма някаква промоция, не е намалено, но пък цената е брутално ниска, така или иначе, за такъв инструмент. Така че, оставям ви линка в описанието под това видео, ако сте нови в канала. Също е много просто. Абонирайте се, приятели, защото постоянно правим ревюта на всякакви джаджи инструменти, които могат да ви бъдат полезни. Домашни потреби, електроника, дронове, лампи, слънчеви лампи, фенери, какво ли не. Всичко. Така че, абонирайте се за канала, кликнете върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да получавате известия, когато ние качим новите видеа. А с вас ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи!